Световна продоволствена криза е една от най-опасните последици от руско-украинската война. Износът на пшеница от Русия и Украина, едни от най-големите доставчици за Европа, е под въпрос. В България няма опасност от липса на хляб, затова и държавата се отказва да купува и складира жито. Поскъпването обаче трудно може да бъде овладяно, което има и пряка връзка с качеството. Да направиш хляб не е лека или лесна работа. Работи се нощем, горещо е. Времето е изключително важно за месене, втасване и печене. От промишлените хлебозаводи до бутиковите пекарни производството не може да спре. Всеки българин консумира средно по 78 кг хляб и тестени изделия на година. Произвеждат се и се продават над 300 милиона тона хляб. Пазарът се ръководи от един принцип – ниската цена. А хлябът е поскъпнал с близо 10% между април и май 2022. Затова и намирането на качествено брашно става по-трудно според пекарните. Потребителите пък трябва да са готови да дадат повече. В хляб трябва да е от твърда пшеница. И да е вкусен. А трудно ли се намира хубав вкусен хляб днес? Чак трудно. Чуди си човек колко пари е готов да даде. Значи има и хлябове и по-скъпи от този. Този е сравнително ефтин в сравнение с... Не говорим за обикновение. Пътят на хляба започва, разбира се, от пшеницата, от която се произвежда брашно. Основната част от българската пшеница се добива от Дунавската равнина, където е и най-плодородната земя в страната. Пшеница се отглежда в общо 27 области, но половината от нея се добива в 10 край Дунавски области. В Плевен пък се отглежда най-много пшеница в страната след житницата на България – Добрич. Тук, в село Брест, е стопанството и на един от най-големите зърнопроизводители в страната. Имаме около 100 000 декара земеделска земя, от които 10 000 декара е зеленчуци и 90 000 декара са зърнени култури. По 50% винаги е пшеница. Пшеницата специално е политическа култура. Пшеницата се регулира от големите политики. Никой няма да остави света да гладува, така че пшеницата ще бъде регулирана в посока на минус в цените. Стопанствата в България са огромни и добивите също. Вътрешното потребление достига до около 1 700 000 тона годишно. В това число влиза цялото потребление за хлебни изделия, за семена и за фураж. Затова и опасност от продоволствена криза с хляба няма. Реколтата през 2021 даже е особено добра – над 7 милиона тона пшеница. 2022 година се очертава по-скромна, но не и тревожно ниска. Според мен цифрата няма да бъде 7, а ще бъде около 5 тази година, но и 5 да бъде, пак ще бъдем доволни ние зърнопроизводителите при тази цена. Пак казвам, зависи какво ще остане в нашата държава. Ние в момента, нашата пшеница в нашата държава, 90% е фураж. Може би 7-8 до 10%, ако имаме хлебна пшеница. Но българина се научи да яде хляб от фураж, така че не е проблем. Хубавата хлебна пшеница се заминава за Гърция и за други страни. Защото разликата между хлебна пшеница и фуражна пшеница е около 100 лева на тон. Никой не ги дава тези пари и затова българския зърнопроизводител вече се отказва тотално да произвежда хлебна пшеница. Всъщност качеството на пшеницата се контролира от Централната лаборатория за окачествяване на зърно и фуражи. По стандарт се определя след това категорията на пшеницата и съответно качеството й. А в последния наличен доклад на Министерството на земеделието за 2020 година излиза, че 56% от произведената пшеница в страната е хлебна пшеница. Според земеделците обаче отглеждането на хлебна пшеница е икономически неизгодно. Разликата в добивите между хлебна и фуражна пшеница понякога надвишават 150 до 200 кг. Значи, ако произвеждате хлебна пшеница, ще имате 100 кг минус или 150 кг минус от фуражна. Затова всички произвеждаме тази пшеница. Тази пшеница сега в момента, която я женеме, е около 11 протеин. Това е масовия протеин в нашата държава. И хляба, който в момента се прави в държавата, това е до 12 протеин. В нормалните страни, където има стандарт, хляба е от 13,5 до 14 протеин и нагоре. Това беше и нашия хляб, който беше
преди едно време. Тогава и добивите са били 2 пъти по-ниски от сегашните в България. Те достигат 700 до 800 кг на тон. Такива добиви са невъзможни от хлебна пшеница. Наблюденията на търговците на зърно са сходни. Те изкупуват основната част от реколтата и я препродават най-вече в чужбина. Големите купувачи са в Испания, Румъния, Гърция, Либия и Тунис. Като си има предвид, че земеделските производители залагат на 80% и нагоре фуражни култури, то няма много хубаво зърно, което да се продава, но да, малка част от него се използва от българските мелници, всичко останало отива за износ. Голяма част от мелниците не могат, и не мелниците, а по-специално тези, които потребяват брашната, произведени от мелниците, не могат и да работят с висококачествено зърно. Затова се набляга повече на нискокачествено зърно, подправено с съответните добавки. А истинското, хубавото, пшеницата премиум, отива почти цяло в чужбина. Продоволствена криза в България няма да има или поне хлябът няма да свърши. Дори държавата вече се колебае дали да изкупува пшеница за държавния резерв, а за целта бяха отпуснати над 1 милиард лева през март. Въпросите около качеството на хляба в България обаче остават. Големите мелници и производители на брашно, с които се свързахме, отказаха да участват заради отпуски и профилактика в заводите им. Но в частни разговори от бранша потвърдиха, че водеща е цената, а качеството отговаря на цената. Затова и качествената продукция се изнася.